Така, модулът е почти облепен. Какво можем да кажем като забележки, като подсказки? Първо, когато започнете да лепите, няма абсолютно никакво значение в каква посока са листчетата, в какъв ред, кое върху кое. Въпросът е да ги застъпвате, така че хартията после след изсъхването от C200-та, ето виждате, там трябва да се постаря малко с канавката. След изсъхването от C200-та опъват допълнително мрежата и това става една много здрава повърхност. Освен това, заради течащото C200, тъй като е разредено с вода, е хубаво от долната страна, там където са лустър клемите с кабелите, да прикриете с хартиено тиксо, защото при евентуална нужда от подвързване на разни съоръжения или въобще да се пипа по инсталацията и ако е попаднал от C200, може да имаме трудности, а след като вече е положен ландшафта, се работи много трудно върху такъв модул. Виждате, общо взето облепването на такъв модул с листчета отнема между 30 и 40 минути. Време, за което може да правите жена си при комшийката да пие кафе или при любовника. При комшията? След което е хубаво този модул да бъде оставен около 24 часа да преседи, така че да има време C200 да стегне, да изсъхне и да се изпъне допълнително цялата наша повърхност. След това може да започнете да полагате леки възвишения, ако искате да не ви е толкова плосък релефа и ако искате да го разнообразите, но това вече е въпрос на ваш вкус. Въпросът е, че е хубаво да се работи след като е изсъхнало лепилото, след което ще продължим в следващия ни клип. И така, нашия модул е готов. Последни довършителни щрихи да нанесем. Хубаво е по ръбовете навсякъде да минете ето така с пръст, за да може лепилото да проникне хубаво между мрежата, хартията и шпертплата, така че да не се получават кухини или раздувания, които после да не можем да залепим или да се налага да разкисваме допълнително, за да ги залепим към повърхността на шпертплата. Пак казахме, ако има стърчащи ръбове или стърчащи листчета извън повърхността на модула, това не е страшно, защото след това с макетен нож много лесно се обират. Но това ще го покажем в следващия клип при подготовката на слагането на баластрата и правенето на възвишение. И така, честит завършен етап. До скоро!